Здравейте, дами и господа, аз съм Александър Герджиков. Аз съм Мартин Митев. И днес ще говорим за хората, които се правят. Знаете за тези, които нарочно изминават напред-нагло пред някой магазин или нарочно изправят някое малко дете и понякога просто ти си иде да се пребият. Сега ще поканя един мой приятел, който ще каже нещо за темата. Здравейте, приятели! Аз съм Цветомир Андреев и днес ще ви покажа какво значи да си прайка. Тате, кога ще ми автобуса? След 2 минутки, синко. Еха, тате, виж го той, и аз искам като порасна да стана като него. Да, си прайката. Какво каза? Нищо, синко, нищо. Така че молим всички прайки да спрат да се правят, защото могат да наранят някого така и цитирам мен. И защото ще влязат в ЦДГП. Централна Галиндиеновска партия. Това беше за днес и за прайките. Очаквайте новият клип след 2 седмици, защото Алекс ще отсъства. И моля, харесайте, коментирайте и всичко направете, се откренете. Искам само един мой приятел да каже нещо. Искам да подкрепите, надявам се да подкрепите и моя канал, който линк за него ще има в описанието на клипа. Отидете там и го спукайте от натискане. И сега... И довиждане! Довиждане!